Някои ви обвиниха едва ли не, че силикон ще слагате с тези пари на фолк дивите. Трябва да слагаме тонове силикон тогава, ако харчим толкова пари за... Това са глупости, пълни глупости. В какво точно ще вложите парите? Парите са предназначени за високо технологично развитие на планета HD, на телевизия Планета. Значи това са камери, обективи с висока резолюция, сървъри, видеопултове, осветление. До тук ние сме направили огромна инвестиция с собствени сили, собствени средства, но кандидатстваме по този проект за конкурентоспособност и спечелихме. Бяхме 6-ти в реда и нямахме шансове, но се отказаха някои други фирми, които са участвали, поради това, че не могат да се финансират програмата. И дойде и нашия ред, просто извадихме късмет. Не е ли поп-фолка музиката, която е най-конкурентна в момента на българският пазар, а същевременно вие търсите пари точно такава програма, конкурентно способност? Аз мисля, че няма нищо срамно и го заявявам, като в същото време съм готов, ако с това мога да угодя на някого, за да му бъде по-добре и на цяла България да е по-добре, готов съм да се откажа от този проект и от тези пари, но техниката и усъвършенстването на качество на планета HD го правим с една единствена цел да направим така, че да сме по-интересни в Европейския съюз. С инвестицията, която ние правим, привличаме още нови работни места и то високо специализирани хора. И то изключително млади хора. Колко човека ще вземете на работа? Над 30 човека. Нападките са точно така, че вие печелите добре, че държите 80% от музикалния пазар в България. Защо са ви тогава тези пари в повече? Това са европейски пари. Пари винаги трябват. Немалко пари инвестираме в качество на нашата техника и на телевизиите ни и изобщо в дейността, която правим. Но защо да не ги спечелваме тези пари, като имаме тая възможност? Вече има призиви от театрали, балети и художници да се вдигнат на бунт срещу това, че чалгата получава финансиране. Ще цитирам реплика на големия български режисьор Александър Морфов. Това е чудовищно. Не знам кой чудовищен мозък е родил подобно нещо. В идиотската ни държава това е културата, която можем да покажем на света. Какво им казвате на тези хора? Не им пречим да покажат тяхните си театрални умения или каквото там правят. Нека да го правят така, че да има интерес от самите хора. Ние разчитаме единствено на пазара. На никакви протекции, политически или по някакъв друг неточен начин да сме се развили в бизнеса няма. Правим пазарен продукт и не се срамуваме от това. Този продукт се харесва от милиони хора в България. Печелите финансиране в момент, в който у нас пари за култура и за театър почти няма. Не усещате ли този дизонанс? Ние не вземаме от тези тяхните пари. Нека те да се направят труда, да участват в такива проекти. Ние не сме ги ощетили, нито сме против тях, както казах. И дори сме готови да се откажем от този проект, ако на тях ще им стане малко по-добре. Чувствам тенденция в случая. И сме дискриминирани. Едва ли не, ние в собствената си страна не трябва да сме равни с всички останали. А ние играем на тези проекти като равни. Аз не съм чудовище, аз съм земен човек. И успявам по най-земни правила. С точност и коректност и честност, както казах. Това, че правим комерциална музика, казах ви, не се срамувам. Тази музика се слуша от всички. И нека да не бъдем някакви изкуствени първенута, да декларираме, аз тази музика не слушам и по този начин да се мислим, че сме много велики. Че никой не ви задължава да я слушате, бе, хора. Появяват се дори съмнения, вече имаше коментари от политици, че получавате милионите не случайно. Вие сте член на ГЕРБ. Как ще отговорите? Трябва да ви отговоря, че това ме задължава повече. Да бъдем още по-точни, защото ще бъдем наблюдавани. Заявявам го съвсем открито и отговорно, че никакви протекции не съм ползвал
в този случай и в каквото и да е друго нещо изобщо в бизнеса си. Идват избори. Тежка кампания ще бъде. Има ли вече интерес към вашите изпълнители? За концерти, за клипове? Търсят ли ги вече и от кои партии? Нямаме такива ангажименти, рано е още. Бихте ли дали изпълнител като лице на кампания? Ако си плащат, ще дадем. Ние сме в комерциалния бизнес. Обижда ли ви отношението към поп-фолк? Ако мога да се обиждам от нещо, това е от некомпетентното отношение на обществото към това, което правим. Чалга е пошла дума. Тя се е наложила с този синдром. Но за коя песен се лепва това определение на пошлост или на чалга? Вие казвате пошлост. Не мислите ли, че многото силикон, скъпите вещи, които непрекъснато се показват, лъскавите клипове, всъщност са оттам дойде тази пошлост, а не от самата музика? Аз самия съм радетел на естествения чар и подписвайки договор за всеки един изпълнител, искам той да има своя естествен чар, артистично поведение, гласови възможности, но в последствие става едно преекспониране на нещата. Всеки решава по някакъв си свой така подход да провокира публиката и феновете си, включително с тези пластични намеси. По принцип аз не съм и против пластичната хирургия, но тя трябва да бъде поднесена с мярка до границата на естественото, а не фрапиращо, както имаме такива случаи. Затова сме и критикувани. Но... Вие лично чувствате ли се отговорен? Аз се чувствам неудобно при такава фрапираща пластична хирургия и такава намеса. Това е неестествено за мен. Но пазара си казва своето. Защо точно тези изпълнители пазара ни ги отритни, ни ги отвърли, да кажем, а много от хората им се радват. Това е пазар. Да спряли само веднъж ще опитах и другото горчи ми. Хайде откажи ме. Каква музика слушате в колата? Аз слушам музиката от преди 30-40 години. Тя ми създава удоволствие. Говорим за старите евъргрини, за старите хитове, за старата рок музика, за всичко хубаво, което е било преди годините.